Здравейте хора, както виждате сме в новия епизод на тази жестока игричка. Аз мислех да... Вау! Скарпс! Не знам какво е това. Вау! Още една карта. Две нови карти. Сега, нека да отключим и този чест. Така. Както искам да видите, аз съм човек, който няма да донейте на тази карта. Имаме 5 на горе. Така, нека да изгледаме тази битка, защото не сме гледали битка и може да ни даде ачивмент. Много хора ми казаха да мисля преосмислено през осмисленото, че може наистина да ни даде ачивмент. Така че се надявам да ми даде ачивмент. Холъчка. Файт. Добре. Така виждам, че те са на някаква друга арена, която не я знам, не я познавам. Аз съм на първа арена и съм в трети левел, мисля или втори, не помня, а те са на 9 левел. Виждаме, че той пуска някакви такива хора и той го копира. Да. Надявам се. Батъла беше скучен. Скучно. Да видим дали може би можем да си кажем с една идея всъщност какво предосмисляме ние в живота. Аз казах, че съм Даяна. Ако не съм казал, вече казвам. Имаме само един в клана, който съм аз. Не знаех, че сваля победи. Би забравих, че сваля победи. Така ще ви преместя тук горния ъгъл, защото мисля, че няма да пречите там. Чаос, Battle Legend. Така. Waiting for opponent. Хайде, човек, хайде. Хайде, човек, хайде. Втори на втори левел съм, явно съм бил втори. Това какво ми пусна, бе, господи, ми разтреса живота. Така. Се опитам да спра живота си, моля те удари. Взехме колата. Защо ми спича? Не знаят. Аз забравих да си... Добре. Але довижар. Не, няма да изстрелвам. Ще пусна някакъв бомберджак. Холи моли. 100% ще ви убие колата. Да, уби ми колата. Така, пускам един минотавър да се засили. Fuck you. Добре, ще ми убият минотавъра. Това винаги съм го мразил. Понеже вече ми писна да чакам, ще изстрелям малко бомбички. Бабуя. Един бомер. Биби кефи. Баш не ма кефите. И той пуска това. Добре, не ми струши колата. За което случайно се радвам. Ти сега ще ме видиш кефа, баци. Това е. Има такъв, къде прилича много на мумия. Но
Но, това не бива да се случва. То защо винаги ми го спира с Минотавъра? Защо винаги ми спира по-точно Минотавъра? Добре, ай стига, бе. Какво толкова съм ви направил? Мразя тази игра. Няма, той дори да му направя, той дори да не ми струши колата. Да. Хайде един ревенч, моето приятелче. Ще му кажа. Искам да му кажа, сериозно му казвам, искам да му кажа... топа излезе от игра. Искам просто да му кажа, че искам и аз да бия, искам да кача трета арена. Което аз като на клаш ще си остана на трета. Бре, нека да погледнем всъщност картите новите ми. Ще забравя да ги погледна. Така. Левел 2 Скарпс. What? Това е супер. А вие колко сте, момчета? 90-45. Те са малко слабички. Малко. Хелт. Дали стане на 100? Не. Damage per. Не, съжалявам. Ще сложа само това на мястото на тези. Така мисля, че е най-добре. Да видим дали ще бием. Дали ще бием с Бога? Дали ще бием за Бога? С Бога? За Бога? Да, така става винаги. Знам го. 404. Майко. Той грам не ми харесва. Супер. Така ще оцеля малко и от той. Пуснем тук. Поне не ми оцели. Мико. Видим... О, това са тия огнените неща. Бива, мъничко, бива. Пускаме едни такива приятели. Хей, бей! Хей, бей! Вие ми отскулахте, направо ми сцепихте. Майко, това колко е просто. Прост си е. Господи, прост си е. Господи, прост си е. Сега, ако тя ми слушат пак нещо. Да седе, бе. О! Лево! Какъв е този чест, бе? Хора! Чувате ли, бе? Какъв е този чест? Това не е от тия обикновените чест, бе. Той е някакъв странен. Странен чест е. Малко пострях. Това не е чест. Какъв е този чест, бе? Тост. Епик карта. 8 реа карти. Може да ви спаде Legendary. Вие подкъде знаете? Ето, той е чест е. Виждате ли го? Аз мисля, че го виждате. Ето, той е чест. Бъдете където е там, би се е падал на мен, хора. Да, събират за... Не знам за какво. Да, сега ще купа от шопа.
Да, за 25 с мода дигна левела. Да, къде си, приятел? Уау! 50! Да видим ли коя ще бъде нашата епика. Левел 3 хелт. Дебич, what? Стара много добра карта. Дел карта би вика торта. Ще го отворя. Зата с голд. Два такива. Ще да ги ползвам и теверн. What? Какво е теверн? Левел 3! Левел 3, а съм на арена 2. Най-купавата сакси иря. Сори, няма да сложа това. За нищо на света. Чакайте, бе, аз трябва да отворя това. Я чакайте за малко. И така, хора, спасихме си 1 час. Има да чакам 12 часа. Това ба е Magical Chest, има и Legendary Chest. Направо се очудвам. Давайте още една битка, защото 5 минути за битка, хора. No select card, no select card. No card select. Това няма смисъл. Добре, ще пуснем едни такивка. И едно бомбардироваческо умение. Да си познал моето дете. Никак даже не си познал моето дете. Добре. Кефи бе за сега. Добре, струшихме го. Само да не ми убие. Няма. Искаме един минутавър да си прави играта тама. Супер! Така, минутавъра грам не са го атакували. Опа, грешка. За сега. Давай, дали ще биеме? Не зная. Може би да. Да, разбира се. Този дек ми харесва. Някакъв смотан. Тест! Някакъв смотан тост. И аз ще им викам често. И така, ще върнем след 2 секунди. И така, хора, исках просто набързо да ви покажа всъщност и моя Clash Royale, защото много от моите приятели питаха: Барте, към тия Clash Royale, а ти никога не си изведеш телефона. Моля да се покажи ми го поне на клип. И реших да му покажа моят всъщност дек. Моля ви, с цялото си сърце ми кажете някакъв по-добър дек, защото седя на тая трета арена. Дигнах един път трета арена и четвърта арена и повече не можех да видя. Затова, ако видите някаква карта от четвърта арена, да си мислите, че не съм ви излагал. Thank you, приятели, thank you. Може да си сложим една карта. Един коя ще е, разбира се, че Дейв. Така, какво намираме са? What? 5000! Аз колко джема? 5000 за Epic Chest. Абсурд. Мога да повярвам. Така, имаме 3 Chest. Нека да го отворим. Канони, марабони и Gold Chest. Rare карти са, трябва да имаме епик карта. Да, ама аз не мога да направя нищо с тази епик карта. Knight, Minion и Бомбер. Ето това е моят дек за сега. Виждате колко пари иска. Не съм толкова добрежател. Ето
Гледайте го. И така, чао!